Здравейте! Днес снимам на... Чакайте, не видя. На Дуркен Уейстер. И това е един матч бокс. Така. Мамо, как бих. Сваля ми много живот този Боклук, не е тъпо. Мама ти джеба! Хайде де! Олей! Това ще ме трепе май. А не. Аз. Кой ще победи? Аз или той? Не знаем. Ще видим. Сега ще натисна и тогава. Не, как може така? Би. Утре. Ех, мама ти деба, няма къде, Лев, мамо, ще паднеш. Дай. И аз го убих. Той как падна. Много се извинявам, че е нещо много лаги, но това ще се оправи. И виждате в много епизоди това нещо, което се е правило, защото изтрих си някои неща. Стават много боли. Стана. Това беше от мен. Това е един бокс, само да привършим. Това е един бокс, който се бие. Като винаги в бокс. И чао!